Caravanata, tu prima turba! Ima jedan pistolet, jedna ranica. I neko je umreo, ima dva bandaža. Viza me! Čisto je! Gdje me na drugite kešti? Može ti ima hora. V karavanku! To ima pompat i mi imamo pompat. Ma si daj magnuma ako što imaš pomoć, će ostanak 4 patrona. Tuk ima nekav čovjek da skače! Omg, to je pri mene! Kada je pistoleta, ne mogu namera! Ne znam! Аз просто седях и го удрях в ръце. Аз се насрах, брат, това влиза и аз му удри, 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 удри. Паш редвай, бе. Това мога в кървана, ти бе, човек! Той идва. О, мага! Аз му вкарах дефи. О, мага си, пак. Да. Насираш ли си? Ти ли отвори врата? Мерих магномет! Нашата кола ли отиде? О, не, това е другата полицейска кола. Некой... О, това беше птицата. Къй мемка без патрон. Това ме подвежда на съмнителен въпрос. Има ли някой във вселената или няма? Какво говоря? Горе има ли нещо? Но как така? Не знам. Отговора трябва да знам. Има огън. Сега тя пуши. Кой? Ла-ла-ла-ла. Сега ще запуши. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Искаш ли сега да лиш пътката на Георгия? Искаш ли сега с нас да будеш тази кула и да се смееш? Да ни кара като пок. Дай му Need for Speed! Need for Speed със SWAT Team! Не! Не! Вече не мога! Със SWAT Team!
магия. А, не. Сватим, офицер. Ара, он е по-високия връх, лево дед. Помниш ли, гледал ли си американски пайони да е бута на една бабичка? Да. Аз се стресирах! Насракс! На 100? Насракс! Америка! Fuck yeah! It works like that. I didn't know. Oh, I didn't know. Okay. Oh my god. It's the first time you will see Hoxton fall like that. That fall! Oh my god! Wait. Yeah. Just jump over it. Money may come and money may go, but I remain, I remain. Бро. Аз им показвам среден пръст. Там като истински затворник. Везени. Везени. Just one, huh? Some of the drug laws are keeping us full. Come on. Но закай за то! Я ще кура! Виж ми яшката! Гледай сега, гледай! Готов ли си? Кучо! Рип! 755 пари. Рип ин пеперони. Дай му! Боб! What the fuck? Да ни има чудовище в тумба. Да, кога ще гръм, аз казвам. Виси отпреде! So you wanna be a gangster? All that shit. Smoke any motherfucker, don't even trip. You be hard as hell, take whatever you want. Punk suckers wanna front, they get done, you do a gangsta. Ай, добре, скуваме този палк и ще го бием. Сега е влачен пред полиция и викаме, ние малко... О май гад! Ти си идиот! Пълнахте ли го? Кто се шибнал? Пълнахте ли, бе? Бехме точно пред участъка и той е засилен със шибнал. I'm sorry. Sorry, motherfucker! Okay, we got two teams. Split between the objectives. I'm setting up a healthy atmosphere of competitiveness. Here's that. Station team, you're going for the Bolingbroke transit schedule. Дай се, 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 дай се
Трябва да си поръчаме полицейско кола да си имаме. Дрифтмайстър. Полицията ги продава, ефтини са. Просто ги крадеш. Гледай го това, какво минава. Е, аре, ла се базикаме с тази курва. Ано, шшш, платил ли си сметки? Плащай! Ето има един гора. Пасвати си данъците, дева. Очекме оплакване от вас, защо дигате шум? Казва е! Бием колата! Опа, ударих колата. Да видят колко сте брутални. Омага! What the fuck are you doing? Ами Дани, не ме защитава! The fuck? Що не се ресна мислята, бе? Щото е нормалния мен живот. Е, вече не. И без плата ме си. Имаме още един, бе. Дани, ме сгази! Are you serious? What the fuck? Да, като сте от машина. Поста, колеги! Корумпирани ченгета! Отново в играта! О, да! Отвори та вратница! Ти се плаща! Аз ще бия на излизане! Ти пази, колега! Пази вратата, колега! Къде сте документи, колега? Да! Взех, колега! Guys, do you have the... Opa, bad disco! Run! Wildfire. Do you have those plans? The bus is getting... Човек, ти мога да ми се отпусам това, драги. Брат! Нека си спребител ни зривява. Ами гледай, гони на Cisco. Shit. При мен се телепортирам. Аз умрех. Аз почти съм и аз умрех. Два грама. Тихи. Тихи. Трябва да вземем на полицейско. I think we failed. Тихи, where the fucker? Ой, бум! Не, оцелят ли ми пуквате, кучка? Тек! Оуф, добре, че не бият тим. What the fuck? Ще стрелям по всички хора, да те вида! Нека в камиона той ще ме блокарат! Да, именно, човек! А, умре! Дева, тоя камион, човек! Аре, дайте му! Той камион аз за малко да умре и аз от него. Не, бе, щехме да го минем, бе. Чао. Не, бе, дай, бе, последен опит, бе, тихи. Яш ми куя, бе! Аре, бе, човек. Един последен опит. Ще го игра с българи. С българи един последен опит ще ти дам. На последен за час е майка ти на последен. Утре ще трябва да правим всичко на ново иначе. Много ми дреме. Дай да питаме пак, човек. Е, баси, един час се бавиме точно на това. Един час. Еми. Упс.
Нали, нали не говориш за мен, защото аз стигнах там? Да, врага на ония там, и аз съм стигнал там, а кой не стигнал? Поздрави! Йо, Снейк! Не, Снейк! Get the water for me, nice. Дай, Йо, сега е спами. Не, няма, толкова не е там. Човек, чилините ни казват. Вече не може да се измъкне. Дани, как ще умреш, бе? Аз ще не умрех. Ни тихи лефна. Еми, какво мога да го фелнахте 20 пъти, човек? Как ще го фелнете баш накрая? Утре трябва да правим всичко. И доминаваме. Мене не ме интересува, ще го правя, ама не стоя. Е, няма кой да намерим, човек. Не ме викате да играем, ако сме 400 години. Ако трябва ремувър, ще го чакам, а до другата година. Пиш, ще му пиш му яшката направо. Ама ще игра сега. Той на мен не беше смешно. Първите 20 пъти. Така влизам. Ще прибивам ученце. Ти се прибива, е. Я гле, ще ти искаш да ти изчиста колата. Оу, си насъра, човек. Оу, какво е това синото, ле? Не! Мале! Това не бех аз, мале. What? Ай, тук да... О, мага, има радиация, бих, това е! Аз си знаех, че това е радиоактив. Танах зелен. What? Мое... What? That's too long. Тихи. На що? Те насара. Добре, бе, омага 29 радиация ще пукна. Ей, той стана зелен тук. Верно ли, бе? Еми, имаш някакви петна на ризата селени. Но преди да умра, искам да направя само едно. Мале, 90% оставете ми да си умра. Мале! Нищо не виждам, човек! Не сега да се превърне на мутант и ние да почнем да тичаме наобратно. 100%... Омага, аз не умирам, знаете ли. Пре тебе, аз не умирам. Пи го! Мале, какво стана, бе? Падна от планина. От скалите тук. А ти не виждаш ли нищо? Не. Та радиация ми преба целия екран. Затова не трябваше да слизаме долу. Дали твоите растели? О, не, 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 мале, за малко западна. Това го видях. О, умрете! Кели! Си мак по един с брадвата. What's going on? О, мага, убих те! О, мага. Мале, добре, че го убихте. Just happened. Why is everybody laughing their asses off? Е, а, игрите. Трябва да пускат апдейти хората да тества и да кажат дали има бъгове. А не да правят все едно, играта вече е пусната. Не, пусната и да правят апдейт през 5 месеца. Аре, моля ти се. Глупаци. Всички правят игри, всяки графики за нас, а компютри, ама пълни бокуци. Деба, кой знае къде прави игри, бе. Майнкрафт е по-добра от всички тия шитове, да ти излизат сега. Тетрис е най-добър, Тетрис!
Tetris със супер яка графика, е това искам аз. Ето това. Яка музика и яка графика. Killing Floor музика с графика на някоя нова игра ти е тук. Яките графики и Tetris там, геймплей става супер. Не така без диска съм те снимал, е пенте. Гей, как ме зърби патката. Много е хубаво да си, Цвети, много е хубаво да си душкаш праднята, нали? Съгласен си. Страхотно. Как да не е супер, бе? Това е хубаво нещо. Само... А като некой е до тебе... Добре. Няма бе спокойно. Добре, ще си извадя така сърце ще бъда. Айде, аз ще отивам на там. Няма да се убиваме, няма.